Какво става, хора? Аз съм Битвил, с мен си. Не си. Не съм. И не се правим рекламация на един сервер. Ето ще има кошка. Чекай, виж няколко кошка как се е заглавил на спанела. Много бързо. И не до този тип ще покажем... Къде? Виж е тук. Не до този тип ще покажем и нашия сервер. Да, той е вид в него. Да, не знам. Аз съм админ. Да, аз съм випъл. И сега, ако искате да влезете в този сервер, Skype. Почти приватно ела. Пишеме Skype, пишеме Хамачи, Да, пишеме... да ще напиша тук Skype. Пишеме Мангота, пишеме... Къде тук прощите белките? Да. Къде? Къде? Да. Добре дошъл в сервера на Team Outdoor. Сервера е на Survival. Правилата са 5. Едно правило е едно. Молете за опит. What the fuck? Правило 2. Не грифайте къщите на другите. Правило 3. Помагайте си. Правило 4. Не чупете на спауна. Правило 5. Не давайте съвети на админа. И така, тук евенти. Евенти всеки ден от 10 часа, 10 половина, 19 часа и 19. До вечер евента ще е към 9 часа, 7 часа. Този евент ще е зомбита. Всички хора ще са в клетка и ще трябва да оцеляваме зомбита. За награда печелиме диаманти. 2 стака диаманти. Мен няма много. Ама 2 стака булчета диаманти. Значи 2 стака диаманти. Ето тук. Аз имам, даже на мен много не ми трябваше да си имам някакво. Без читове, имаше евент преди малко за това. И това е. Искам да ни кажете на кои игри да снимаме. И всичките ги кикнах. Искам Искам да ни кажете на кои игри да снимаме, какво да правим. Може да играем мултиплеер, даже може да превъртаме една игра с сервер. Може да си има много Outlast. Няма значение вие, която игра изберете, на тази ще няма. И надявам се да харесва този клип, абонирайте се, дайте лайкове и чао!